И така, здравейте на всички, аз съм Дракс, как видите, днес цъкаме на Дърмля Сокър поречката, това мисля, че е 18-ти епизод, т.е. така 15-ти епизод, добре дошли, тук в Дримличката, виждаме, че влизаме тук като Константино. Окей, тук съм започнал един матч, мисля, че е в началото, точно така в началото е 31 минутка, 1-0 за тях. Окей, дами и господа, извинете, че принципно аз когато качих вчера, мисля, че качих видео, т.е. оня ден качих видео, той беше в понеделник, днес е сряда и реших да кача видео, защото наистина ми се цъкше да ми реши да ви покажа как ще игра. Това е Меси, удар, гол! Меси вкара един невероятен гол в 42-та минута, въпреки че е много близко до... Кажете го, че е много близко до по времето. Супер, че Меси успя да вкара гол, даже мисля, че беше хубав гол. Така, тук нещо не мога да отнеме топката, леле, за малко вкарат. Опа, пак се пада в тях. Не му е това. Окей. Не правим такива опасни шпагачета, ще да нужда. Ще сбъркаме нещо да направим и после пам. О, супер. Това не се сряда. Четвъртък, значи в селта с един мой приятел и с Scorpion BG, вие трябва да го знаете, другия няма канал, но е снимал с мен на Гарио един път само, той не се виждаше дори, аз не се виждах, кога нямах камерка. Ще ходим в моли, там мога да направим влогче, обаче не знам в кой канал го ча, дали в Дракс или в Стефан 5. Но мисля в Стефан 5 и в Дракс ще направя. Да, и в двата канала. За това да знаете, че не знам утре дали по-то ще снимам. Защото мисля да снимам така, т.е. през деня, през минава един ден и клип. Минава един ден клип. Но още не съм го уточнил, но доста ми се цъка, много ми се снима и затова очаквате повече клипове днес. Не. Окей, това не един. Какво ще правим, но само ние вкарваме. Трябва да загуба. Подаваме така, Меси, това е Неймар, извинете. Довършваш, леле! Как може да върши? Може да върши, но беше доста далеч. То направо шутирам горе. Тук мисля, че намисля много. Остана, бе. Представях на грешния човек. Ужас. Окей, подаваш. Суарес. Охо, Меси, писателят, авторът на първия гол. Но тука, Суарес, удар, гол! 2-2, бе! Най-добрият отбор, бе! Суарес, бе! Суарес кърти направо. Мисля, че Меси голи ритнаха, даже доста го ритнаха. Вижте само как го ритнаха Меси. То направо му подложиха крак. Не хич не беше за топка според мен това. Окей, съдията не е видял да за негова грешка. Така. Давайте! Какво е това писа, бе, бати? Удар! Точно така. Браво! Давай! Омаза нещата.
Не знам, честно казвам, не ми се игра някаква игра с Star Wars, така че очаквайте някаква игра с Star Wars игра. Окей. Да имам... Окей, по-път спечелихме. Спечелихме много пари, на второ място сме, Леванте още водят с Леванте. Те много добри станаха Леванте, ама не ни даде и расте. Добре, хуса. Искам да изгледам нещо в кутчето ми. Импорт логото. Как да се казва сега? То принципно там пише Dream, нали така? Как да пишеш? Пише не Dream, а София ще пише. Ами и така ще пише. Не така. Ф. К. ФК. С. Той без това си искам да сме името. Окей, нещо Дладик. Окей, сега се сваля. Дладва се. Да, видях, че от 41 абоната, нали, точно за един ден са съднали ужасно много хора. Добре, нищо не става. Окей, не става да разсва. Искам да смена името обаче, вместо ПФК София. Тук по-окей, не мога да си от... Окей. Вместо ПФК ще ми е... ФК София, защото мисля, че ще е по-добре. Окей. Окей, бак. Така, ФК София всички сме направили, видите ли, логото в 16-та на Dream личката. Логото е някакси по-яко, но са го променили и всичко много яко са го направили. Тук ден ще изиграя едно полувреме. Едно полувреме ще изиграя. Т.е. първото полувреме ще изиграя, защото искам да снимам и на други игри и затова просто не искам да стават ужасно дълги клиповете. И то правя, за да му е да са кратки клипове, обаче по-много. Искам да кажа, че както виждате и се разволи от канала ми, няма правя повече поречката на Sponge Invaders. Invaders, нещо такова беше. Защото просто вече нямам интерес към тази игра. Не ми доставя удоволствие да играя на нея. Примерно сега беше голямо удоволствие и беше супер интересна тази сега не бати тъпти игра и се мъча. Аз не обичам да снимам когато се мъча или да игра на нещо, което хищ не ми хареса и се мъча за да игра. И затова днес къде за съм на английски. Ужасно. Не се знае дали ще хода да е. Искам да хода. Окей, излезе корнер. Окей, ще центри. Робен, удар. Много хубаво центриране. Удар! Какъв хубав удар. Кой беше това? Суарес. Невероятен удар. Окей, тук реши да пада. Удар. Това па беше малко тъпичко стана. Така. Загубихме топката. Ужасно. Айде ще направя целия матч, защото не се игра. Окей, подаш. Ужас. Окей, корнер. Центриране. Ето, па е фана. Той ще подаде на ето Варнер ли там, да го наричам. Ще подаде на него, ама то вратаря, нали, бати дългуча и ще фана.
Какво става? Аз тъпли съм, бе. То ми спред така тъча. Тъча ми за... Понякога си мисля, че ми е твърде голяма камерата. Не знам ли е твърде голяма камерата. Но в другите клипове ще намалям. Окей, Меси! Удара Меси! Леле! Изпуснах, мръднах си камерата. Съжалям, стоите да нагласа. Окей, така е добре. Мисля, че наистина твърде голяма и затова ще намеря фейскама. И можех да взема и да карам, но... И дай, вземи бе, Какво е това, бе, каше вкара, бе, бати гадното. Срам, потъваме в срам. Суйте се на место. Варнер. Той е измислен играч. Не знам дали си истински играчите тук, защото поне никога не съм ги чувал. Един съм чул от те. Но с някакви такива попаднали отбори, които не са много добри. Нешко. И това е Лионел! Лионел Меси! Лионел Меси е велик! Лионел Меси е велик! Много гадно, че Барселона попаднаха за четвъртфиналите, т.е. по финалите. Но сега съм за Байерн Мюнхен. Причем аз много харесвам Байерн Мюнхен, но принципно предпочитам Барселона, защото ме кефт футболиста вътре, повече ме кефт, въпреки че от Байерн Мюнхен има много добри, ужасно много добри футболисти. Това е гадното и затова не мога да ги биеш, защото... Пак е моя! Беше моя, бе. Luis Suárez. Голасата Луис Суареза. Гадвам, че никой не можа вкара. Поне един гол и трябваше. Един гол и трябваше и щяха да бият. 3-1, ама няма. Окей, би. Те цели 2-0 ги биха. Втория матч. Неймар, защото на Неймар не беше много добър, който го направи. Окей, още 20 минути остават. Пау! Нема! Пау! Подавай! Бати те ме пазвай! Какво е това са? Подай! Неймар! Удар! Да се завъртява. Леле, са задна... Как се... Леле, видяхте ли как беше на линията? Леле... Така, днес това беше от мен. Ако ви харесва, по-мога да го харесате, коментирате нещо, каквото сте долу в секцията с коментари. И разбира се да се абонирате за каналът ми. Аз съм Дракс и ще се видим в следващия рап. Чао! Свършвам. Само искам да я поканиш. Окей, свършвам.